кръговото движение е кръстовище. Ако сложа монета на това кръстовище, имаме ли кръговото движение? Но сега, вие вярвате ли, че това кръгово движение е кръстовище? Аз ви казвам, че не. Кръговото движение не е кръстовище. Не ви трябват очила, ако виждате кръстовище. Това е просто оптична илюзия. И за да разберете какво е кръговото движение, просто трябва да направим някои правилни анализи. Ако кашляте, може да имате студ или може да е нещо много сериозно, като ТБ, така че само правилните анализи могат да ви кажат какви здравословни проблеми имате. За да анализираме какво е кръговото движение, трябва да сложим това малко кръгово движение под микроскоп или да увеличим обиколката му. Сега, това кръгово движение е кръстовище ли? Някои ще твърдят, че да, че така пише в закона. Моля, напишете в коментарите в коя държава пише в закона, че кръговото движение е кръстовище. Благодаря ви. Можете да дадете и харесване на този видеоклип. Сега аз по-скоро виждам един обход, който обикаля претовареното кръстовище поради спирането, кръстосането на траектории, но и поради лявите завои. Този еднопосочен обходен път е главен път с приоритет и има няколко кръстовища с второстепенните пътища. Тук имаме едно кръстовище на второстепенния път с кръговото движение. Когато влизаме в кръговото движение, трябва да отдадем предимство на превозните средства, които вече са в кръговото движение. След това, на първия изход, имаме разклонение. Разклонението не е кръстовище, защото математиката, която е логична и точна наука, ни казва, кръстовището е представено от множеството общи точки на две прави, две повърхнини или обеми, или общите елементи на две множества. Превозните средства, които се намират в кръговото движение, имат възможност да продължат движението си в кръговото движение или да излязат чрез десен завой, без да се пресичат с никого. След това имаме кръстовище. Превозните средства, които влизат в кръговото движение, се пресичат с превозните средства, които вече са в кръговото движение. След това на втория изход отново имаме разклонение, а след това кръстовище. Третият изход е също разклонение, а след това имаме още едно кръстовище. Следващата е четвъртата изход и четвъртото разклонение и стигаме до крайната точка, където завършваме този обход с четвъртото кръстовище или първото, от което започнахме. Сега изпратете това видео на вашите приятели, за да видите дали те знаят какво е кръговото движение. Разчитам, че не. И след като приключите с списъка на приятелите си, изпратете това видео на вашия кмет, депутат или сенатор, за да променят закона, който нарушава математическите закони. Благодаря ви за коментара, за харесването, но особено за споделянето. Не гледайте нагоре, погледнете пътната сигнализация.